WhatsApp на едни 4 неблондинки. И аз се представям от тая група. За нея ще има мъжът малко помощ, който знае висната, нека с мене, който не знае. Текста е Някакво време очаквам участниците също, за тези, които ме чуват, ако не ме чуват, чуйте ме, да излязат също и да ми помогнат, докато аз се провалям в силата. И така. Thank you.
Sunset.